ciao долу, check this out on the mic tonight, Resco MC, got the lights on fire tonight on my Буба Мара. Струва ли ти се малко heavy или ти се струва малко софт това, брато? По-резко нещо да си пуснем, да се разцепим с една Буба Мара, после да завъртим и една сфара. Големо или малко се чуди Резко MC, какво ще се падне, обаче вънко е малко хладно и той е малко гаден, затова няма нужда да се прави нашибан гангстер, защото той всъщност е един помиаркстер. Това е нов термин, който не са го чували и не са го използвали в никой фристайли. То е нещо средно между гангстер и помияр и хамстер. Обаче е трудно да си го представиш с въображението, което не можеш да се избавиш, защото прекалено твърде много премислиш нещата. Както ти го каза, аз сега ще го кажа на батала, защото ситуацията е крайно спряла. Още ли на английски? You heard me baby tonight because I'm so high, because I don't want to fly tonight with the fucking coke. I'm getting something to choke because I'm heavy strong in my mind. It's because I'm going blind.